Идеята за паметника е на Кирил Андровски и Огнян Пищиков, които са предложили инициативният комитет да бъде оглавен от областният управител Антонио Георгиев. Целта е да се запази историческото наследство и делото на всички дали живота си за свободата на България. Местността Милин камък е от особено значение, тъй като тук четата на Ботев постига важна победа срещу турската армия. Тя не е само за Враца, а и за цяла България, защото в Ботевите четници, които са загинали на Милин камък, има хора, които са от Търговище, от Шумен, от Разград и от различни краища на България. Когато видях прекрасния черен гранит, който откри президента в Свиленград във връзка с българите, загинали в тракийското движение и борбата за освобождаване на България, на мен ми дойде идеята, че прекалено малко внимание се обръща на факта, че първите тържества по случай Ботев и загиналите от неговата чета са правени на Милин камък в началото. Забравя се факта, че това е едно от малкото успешни сражения, които редовна българска войска, наистина чета организирана, е провела по време на освободителната българо-турска война, която стартира още с въстанието и продължава до 78-ма година. Като цяло, идеята е да се направи местността привлекателна туристическа дестинация, която да продължи да се развива, допълни областният управител. В момента там има един стар паметник, който ние ще доразширим в един хубав организиран комплекс. И аз смятам, че с помощта на общината, с помощта на други общини от България, на инициативен комитет, в който влизат врачани и представители на историческия музей, ние ще направим всичко възможно на 30 май 2009 година да бъдат събрани средства и тази така барелефна плоча, която аз я виждам от черен мрамор или от гранит, да стане едно място, на което ще се издига един огромен пилон, на който пилон ще има зеленото знаме на Ботевата чета и ще стане една наистина туристическа дестинация, върху която община Враца ще може да надгражда.